Ето, тук сме на Ропотамо. С 3 лодки. Клип пре. Тук съм с на Руси ракетата. 22 км. 22 км върхова скорост. Доволен останах. Ето ги. Да снимаме туристите. Капитан Комитов. Еми. Мили, дай да снимам, бе. Мили, хубаво ли е, бе? Хубаво ли е или много страшно? Смяташ, че е по-добре? А? Не, бе, нека да фана тук. Ето ги. Това е Мили, Иво, Бати Руско, Жорката, капитан Комитов всъщност, Боби, Еми и Ирка. Тя е малко оплашна в момента, ма. Всичко си дойде на място. Тя че сега пнеш се прехвърлят в таковата. Това е Ропотамо, нали? Да. Тук е забранено, ма. Щом е за туризма, трябва да дойдем. Добре. Оп. Кажи нещо на камерата. Страшна работа. Айде. Иво, как е, бе? Се оплаши, май. И че не е опасен. Нищо му не е. Ма тя и това и Мили ни оплашна. Айде.